Здравейте, приятели! Добре дошли в нашето ново видео, в което ще разгледаме играта NV Online Casino, мигновено начало и награди. Днес ще видите как се играе в това българско онлайн казино и ще обсъдим някои стратегии и подходи, които могат да увеличат вашите шансове за печалба, докато се забавлявате с различните игри. В NV Online Casino игрите започват мигновено, което означава, че няма дълги изчаквания и можете да се потупите в действието веднага. В това видео ще наблюдаваме различни слот игри и други казино забавления, като ще разгледаме внимателно как се оформят печелившите комбинации и какво поведение на играта може да бъде полезно за по-добро планиране на залозите. Една от основните стратегии е внимателното управление на средствата, които отделяте за игра. Важно е да следите размера на залозите и да избирате игри, които предлагат баланс между риск и възможност за печалба. Също така, много играчи обръщат внимание на броя линии и символи, които могат да доведат до по-чести малки печалби, което помага да се запази балансът на сметката. Докато наблюдаваме видеото, ще видите и как определени функции на слот машините, като бонус кръгове или безплатни завъртания, могат да увеличат шансовете за успех. Някои играчи предпочитат да се фокусират върху игри с по-висок процент на изплащане, а други използват различни стратегии за увеличаване на залозите в определени моменти, когато смятат, че шансът за печалба е по-висок. Под видеото ще намерите самата игра, така че ако искате да опитате сами, можете да разгледате опциите и да видите как се усеща играта лично за вас. Важно е да се забавлявате и да наблюдавате динамиката на игрите, защото правилният подход често включва и търпение, и внимание към детайлите на всяка ротативка или игра. Освен това, доброто познаване на правилата на всяка игра и функциите, които предлага, може да направи преживяването по-интересно и да даде повече увереност при вземането на решения за залозите. В NV Online Casino има много възможности за разнообразие, което прави всяка сесия уникална и забавна. Накрая, наблюдавайки видеото, можете да се вдъхновите от различните подходи, които показваме, и да видите как различните стратегии влияят на резултатите. Играта под видеото е там за всеки, който иска да опита, а самото видео е предназначено да покаже възможностите и динамиката на това българско онлайн казино, както и как може да се играе умно и с внимание.